не, никогаш не викай не, брат, не, никогаш не викай не. Никога ще се откажу вай от пато, що се тръгна, гледай само право и оди кон вистината. Защо знаеме дека твоето сърце е чисто от другите, брат, животът си ромашене срanje. Защо ние ги поминахме тия времея, но никогаш не се предавайки, дойде ден, ке дигнеш главата и ке ги поминеш тия барикати. Не, никогаш не викай не, брат, не,